имаме проблем, който всички виждаме от години. В момента в парламента се взеха решения, които дават краткосрочна визия за комплекса и за региона. Отпускат се пари на мините за рекултивация, отлага се либерализацията на енергийния пазар. Защо? За да може да се запазят временно всички тези работни места, които ги има в региона. Оттам нататък ангажимент на всеки кмет, на всяка една община, на областния управител е да работят за привличане на инвеститори и създаване на алтернатива. Така ли е? Кметовете не сме по, както се казва, по желание в тези комитети. Вътре сме по задължение, защото ние трябва да участваме и трябва да защитим хората. Как да ги защитим? Като направим индустриални зони, като докараме инвеститори, като докараме тук нови работни места. Това е основната цел на всеки един кмет. Тъй като работата намалява заради излизането на определени мощности от пазара, както през февруари месец това се случи, предстои нови мощности също да излизат във времето, това означава, че работата и за мини Марица изток намалява. И тъй като намалява, за да може да се поддържа съответния състав в дружеството и да няма масови съкращения, да може да се запазят хората, затова вместо те да бъдат насочвани към това да осигуряват въглища за централите, те ще бъдат насочени към това да правят съответната рекултивация. Вече самите планове за рекултивация на дружествата трябва да ги питате как са организирани, колко хора ще им бъдат необходими, техника и така нататък. Това и на срещата с подкрепа, която направихме с журналистите, те също обявиха, че дружеството има такива планове. Те ще представят пред Министерството, за да могат да се получат средствата. Така че хората в мините ще бъдат заети и така ще им бъде осигурена работата през следващите години. Затова казах, това е едната страна на всичко, да се запазят работните места, да не се загубят хората, а после вече трябва да се осигурят и алтернативните инвестиции с индустриалните зони. Затова подходът е правилен. Ако някой твърди нещо друго, нека да даде своето предложение какво да се направи, но коментирали сме го това на всякакви нива, с всички засегнати страни и това е най-правилният начин. В момента очакват одобрението на Европейската комисия. Най-вероятно това се чака в момента, така че в момента, в който се получи, имайте предвид, че в Европа в крайна сметка не работят някакви хора, които са без глави на раменете. Това са хора, които реално, трезво също разсъждават. Те разбират, че в една държава в енергиен преход не може да има социални катаклизми и не виждам защо да не одобрят. Това не е държавна помощ. Ангажимент като цяло на мини Марица изток е да се осигури рекултивацията на земята. И вие знаете с какво се обосновава тази помощ, нещо, което обягва на ППДБ. Обягва следното, че цената на въглищата умишлено е държана през последните 15 години ниска, за да може тецовете да работят при по-ниска себестойност на електроенергията. Това така ли? След като е така, т.е. в тази цена, която са формулирали на въглищата до момента, не е имало включена рекултивацията на тези терени, защото тя също струва пари. И това не е пазарната цена на въглищата, тя е, знаете, се определя с заповед на министър. Така че заради потисканата дълги години цена, в момента е напълно адекватно искането Европейската комисия да ни разреши тези пари, да бъдат отпуснати за мините да се направи рекултивацията и това е обосновка.